До 6 януари следващата година е отворен приемът по подмярка 6.1 стартова помощ за млади земеделски стопани. Финансирането е 25 000 евро, които се изплащат на два транша. Националната служба за съвети в земеделието отново ще консултира безплатно кандидатите. Кои са специфичните изисквания? Вижте! възраст до 40 навършени години към момента на кандидатстване. Стандартен производствен обем на стопанството между 8 и 16 хиляди евро. Това са познатите условия. Специфичното изискване за младия фермер е, че би следвало той да е регистриран за първи път като земеделски стопанин, да практикува растеневъство или да отглежда животни за период не повече от 24 месеца назад към датата на кандидатстване. Тоест, изисква се кандидатът за млад фермер да е млад не само по възраст, но и по дейност. По време на изпълнение на проекта, младият фермер не бива да пада под 8000 евро СПО. В бизнес плана се залага увеличение на економическия размер на стопанството с 4000 евро и придобиване на дълготраен актив с минимална стойност 700 лева висше или средно аграрно образование носят бонус точки. И още. Колкото размерът на земеделското стопанство е по-близък до 16 000 евро СПО, толкова по-голям брой точки получава той. Плодове и зеленчуци, животновътство, био и въвеждане на иновация. Отново с приоритет. Откриването на допълнително работно място носи само две бонус точки. Максималният брой който може да събере един кандидат е 72. Проекти, които събират по 30 точки, не се разглеждат.